14 часа и 18 минути. Макар и с малка, но категорична първа крачка, Божана започва с поразиите в кухнята и съсипването на обяда в къщата. За да бъде гарантиран успеха на седмичната мисия обаче, всеки един от съквартирантите трябва да получи одобрението на 70 и повече процента от вота на зрителите във Facebook страницата на предаването. Сега в изпълнение на желанията на феновете се включва и Ричард. Добре. Айде, Ричард! Пади за две. Да, няма проблем. Той след търпение чакаше някой ред. Мирослав Петров пише. Абе, то е Ричард. Как можа да приеме щита от Коларин? То така се почва. Днеска щит, утре римове. С какъв се събереш, такъв ставаш. Кантари и пера за Ричард. Това заслужава. Катран. Катран, де. Извинявам се. Аз понеже фитнеса и кантари си гледам. Ричард, първо трябва хубаво да намажеш цялото си тяло с мед. Оле, мале. Дори там, където слънце не върхава. След това трябва да се обърхаваш пера. Отгоре до долу. Последната част от твоята мисия ти трябва да си залепен за колагена, да повтаряш всяка негова дума до второ нареждане на Big Brother. Ами, иначе колаген няма да го затрудняваш, по-малко приказки и да се изпълним и нещата. Да, бе, то не пише гръб, пише залепен сам. Аз не съм много словоохотлив, така че няма да ти се наложи много да говориш. Отивам да си сложа бански. Не, не е по... Можем, да? Може, ма тичай. Браво, Ричко! Мистър София. Само едно бързо преобличане дали Ричард от най-зрелищното омазване, което къщата на Big Brother познава. Време е за много мед и още повече пера. Ей, викате, че няма мед. Ричко, пести меда! Айде, Ричи! Айде, малко там! Браво, Ричко, браво! Ричи, това е едно! Най-готина по мисия, че е много яко! Благодари се! Ви от лайка да знаете! Браво, Ричард! Гордем се с теб! Верно тази ми бъде! Wow. Давай, слагай си го преди да излетял. Браво! Браво, Ричи! Браво, Ричи! А така не ябва по така трябва. Как трябва? Браво! Браво! Това се казва папагал! Браво, Ричко! Все едно летя снежинки. Мале, Ричката е нормална. Браво! Браво! Браво, Ричко! Браво, браво! Браво, Ричко! След като по неповторим и атрактивен начин амбициозният фитнес инструктор изпълни първото желание на зрителите, папагалът Ричард продължава стриктно и със следващата задача. От тук нататък, до второ нареждане на Big Brother, той не трябва да се отделя от краля на провокацията и да повтаря всяка негова дума. Хайде. Чужди думи няма да повтаря, само моите речи. Разбра ли? Чужди думи няма да повтарям. Може нещо за пиене да донесете, между може другото. Може нещо за пиене да донесете. Нещо за пиене. Нещо за пиене. Водичка. Окей, два пъти, значи. Два пъти водичка. Ти близна ли малко? Не. Ти близна ли малко? Да не почне сега да си отговаряш по два пъти на въпроси. Да почна да си отговарям сега по два пъти. Веднъж си го задавам и след това и си отговарям. По два пъти. По два пъти. Ама това е много яко. Седно си в някое детско.